Ела на 27 септември на гребната база в Пловдив, за да сме заедно. Ще се търкаляме на колела в Тур дю Канал в продължение на 1 час. Кой с каквото може и иска. Събираме се там с колела, с ролери, с триколки. Аз съм с кънки, бебешка количка, скейтборд, някой може, ако иска да дойде просто пеша. С тандемен велосипед определено е интересно. Отворено е за всеки, за всякакъв вид превозни средства и начини на придвижване. Вече съм участвала. Всичките събития на LIT са много вълнуващи, различни, разнообразни, наситени с емоции, радост. Настроението е чудесно, всички са щастливи, на всички на лицата греят усмивки. Много е забавно, така че аз ще участвам отново и се надявам да се видим с вас там и да се позабавляваме заедно. LIT! Тур дю Канал. Велопоход на толерантността.